предишното клипче пак беше от Национал 84. Това пак е Национал 84. От Нантуа към Лион. Ето къде е много готин паркинг. С много хубава гледка. Има и ресторант. Ама нямаме време, сега спираме. Още е тъмно в момента, 8 часа и 18 минути. Бяхме там горе. Ай, Ванда. Много весело. И умното.